Болногледач е повален от смъртоносен убиец, който живее пред вратата на дома му. Виждах само как хората се суетят около мен. Бях много уплашен, защото не знаех какво става. Безмилостен убиец напада работеща майка в собствения й дом и я оставя да се бори за живота си. Много се страхувах, че ще умра. Домакиня попада под кръстосан огън, когато зъл организъм се развилнява. Никога не съм си представила, че ще имам паразит в себе си. 3 различни паразита с една обща стратегия. Те седят и чакат около нас. Те са гладни за гостоприемници. Те са враговете у дома. Червеи, невидими за човешкото око. Насекоми, жадни за кръв. Микроскопични амеби. Може да изглеждат безобидни, но това са едни от най-опасните същества в природата. Те похищават телата ни, унищожават имунната ни система. Те са паразити, но за хората, които са заразени, те са чудовищата в мен, враговете у дома. Паразитите са едни от най-устойчивите и многобройни организми на планетата. Те са навсякъде около нас, във въздуха, който дишаме, в храната, която ядем и във водата, която пием. Когато хората мислят за паразити, те често си представят страни от третия свят или тропически райони. Истината е, че всеки организъм на планетата е застрашен от заразяване. Паразитите са навсякъде, дори и в развити страни като Щатите. Някои от най-опасните паразити се укриват на съвсем обикновени места. В 2009 година 55-годишният Джон Тавернър живее в Манчестър, Ню Джерси и се грижи денонощно за майка си. Майка ми има доста здравословни проблеми и се нуждае от някой, който да й помага непрекъснато. След всичко, което е направила за мен, си обещах, че няма да я хвърля в старчески дом. Когато Джон не се грижи за майка си, той прекарва времето с приятелката си, Кристен. Джон е много добър човек. Той винаги би ти подал ръка, ако имаш нужда от помощ. Но един паразит е на път да превърне Джон от сестра в пациент. Една вечер през юни, когато Джон приготвя вечеря за майка си, започва да се чувства зле. Чувствах, че горя. Не знам защо. Нямах симптоми. Нито възпалено гърло, нито кашлица, нито болки в стомаха. И не можех да разбера защо имам температура. 5 години по-рано Джон се преборва с смъртоносна форма на рак, наречена лимфом на Ходжкин. От тогава той внимава за всякакви признаци на заболяване. Джон се обажда на лекаря си и описва симптомите си по телефона. Той ми предписа антибиотик, който сякаш подейства. Температурата ми спадна и се почувствах по-добре. Седмица по-късно температурата се завръща. Чудех се какво става, тъй като преди седмица имах температура и сега пак. Не разбирах какво се случва. През нощта състоянието на Джон рязко се влошава. Лежах си в леглото и се потях. Опитах се да отида до банята, но треперех като лист и веднага се пъхнах в леглото под завивките. Чаршафите бяха мокри, възглавниците също. Потях се и ме тресеше. Спомням си, че си премерих температурата и беше 39 градуса и половина.
На следващата сутрин Кристен се обажда, за да провери как е Джон. Мисля, че той дори не разбираше, че говори по телефона, защото говореше пълни безсмислици. Разтревожена от несвързаното бърборене на Джон, Кристен се втурва към дома му. Тя е шокирана от това, което вижда. Джон изглеждаше почти сив. По челото му избиваха капки пот. Никак не изглеждаше добре. Кристен вика линейка, която идва след няколко минути и откарва Джон в болницата. Първото нещо, което прави сестрата, е да премери температурата му. Резултатът е шокиращ. Температурата на Джон е 40 градуса. Толкова висока температура може да доведе до конвулсии и дори до смърт. Заради предишните заболявания на Джон, от болницата се свързват с личния му лекар, доктор Франк Аларио. Не беше на себе си. Беше дехидратиран, объркан и имаше висока температура. В опит да разбере каква е причината за високата температура, доктор Аларио назначава серия от тестове. След няколко часа резултатите пристигат. Джон е на ръба на смъртта заради микроскопичен паразит. Приятелката му Кристен е шокирана. Казаха, че паразитът атакува кръвните му клетки и че го убива отвътре. Кръвните клетки на Джон показваха, че има бабезиоза. Бабезиозата се причинява от малък протозоен паразит, наречен бабезия. Бабезията е студенокръвен убиец. Подобно на маларията, влиза в кръвта и унищожава червените кръвни телца. Увреждането започва, когато паразитът влезе в кръвта. Там той напада червените кръвни телца, докато се хранят и размножават. Накрая засегнатите кръвни клетки се пукат, изпускайки легиони от нови паразити в кръвта. Бабезиозата може да причини умора, главоболие и температура, но обикновено спира до там, защото далакът прочиства и възстановява кръвта. Но при хора, които нямат далак, бабезиозата може да се разпространи в тялото и да убие гостоприемника. Сега става ясно на доктор Аларио как пациентът му се е влошил толкова. Джон няма далак. Джон претърпя лечение на болестта на Ходжкин, която представлява рак на лимфните възли. Наложи се да премахнат далака му. Далакът е като филтър за червените кръвни клетки. Без него инфектираните клетки на Джон не могат да се прочистят. Затова за него е по-трудно да се пребори с паразита. Притеснявахме се, защото смъртността при пациенти без далак се покачва значително. Но как Джон се е заразил с паразита? Доктор Аларио иска повече информация от Кристен и Джон. Попитаме дали сме ходили на къмпинг или някъде на пикник, на открито място. Отговорих не. Излизам само до пощенската кутия да взема вестника и пощата. Обикновено ходя бос. Ходенето бос до пощенската кутия може да се окаже ключът към неговото заболяване. Жизненият цикъл на паразита бабезия се върти около два гостоприемника. Гризач от рода на мишката и кърлеж. Когато мишката бъде ухапана от заразен кърлеж, тя става преносител на паразита. Паразитът се размножава в заразената мишка и когато друг кърлеж ухапе заразената мишка, жизненият цикъл продължава. Паразитът може да попадне в човек, ако той бъде ухапан от заразен кърлеж. Хората са краен гостоприемник за паразита бабезия, защото щом попаднат вътре в човека, те не могат да завършат жизнения си цикъл, но могат да унищожат кръвните клетки. През следващите 2 дни лекарите вливат в тялото на Джон антибиотици.
Не знаеха колко далеч в тялото ми е стигнал този паразит и дали антибиотиците ще проработят. След 2 дни става ясно, че лекарствата не действат. Джон губи червени кръвни клетки с обезпокоителна скорост и животът му виси на косъм. Като последна мярка, лекарите извършват преливане на кръв. Сложиха катетър на врата ми, източиха кръвта ми оттам, прочистиха я и я вляха обратно. Това щеше да отнеме известно време, но аз се съгласих, тъй като исках да оздравея. Няма гаранция, че рискованата процедура ще спаси живота на Джон. Това беше последната им възможност и ако тя не проработеше, имаше реална опасност за живота на Джон. Чудовищата в мен. Паразитът убиец Бабезия вилнее из тялото на Джон Тавернър. Животът му виси на косъм. Мощното антипаразитно лечение не действа, затова на лекарите им остава една последна възможност. Пълна смяна на кръвта в тялото. Това беше последната възможност и ако тя не проработеше, имаше реална опасност за живота на Джон. Преливането започва. В следващите 48 часа сестрите подменят заразената кръв на Джон. Приятелката му Кристен може само да чака и да се надява. Молех се на Бог това да проработи, да оздравея. Накрая, след 3 дни, температурата на Джон спада. Преливането е проработило. През следващите дни лекарите продължават да наблюдават кръвта на Джон. Накрая заключават, че в нея няма паразити. Днес Джон се възстановява напълно. Той отново си е у дома и се грижи за майка си денонощно. Върнах се към стария си начин на живот. Правя всичко, което правех преди да се случи този инцидент с паразита. Но преживяването е оставило трайни спомени. Сега, когато знам, че тези паразити съществуват, вече не ходя бос навън. Всеки път, когато излизам, съм с обувки, чорапи и дълги панталони. Паразитът Бабезия е често срещан по източното крайбрежие на Съединените щати и всяка година заразява около 200 души. За да се предпазите от заразяване с този паразит, ако живеете в тези райони, трябва кожата ви да е покрита и намазана с препарат против насекоми, докато сте на открито. Бабезията се придвижва от гостоприемник на гостоприемник чрез кърлежи, но някои паразити нямат нужда от помощ. Те се приспособяват към околната среда и очакват възможността да нападнат нов гостоприемник. Март 2007 година. Рочестър, Ню Йорк. Пам Бейкър се наслаждава на активен живот със своя съпруг Брус и 3 си дъщери. С Брус наскоро отпразнувахме 25-та си годишнина. Той е чудесен съпруг и най-невероятният баща на света. Тя се занимава активно с училищните дейности на децата и е лидер на момичетата скаути още от времето, когато най-голямата ни дъщеря беше в начално училище. Тя се справя с всичко и то добре. Освен, че е заета майка, Пам прекарва дълги часове в набиране на средства за политически партии. Но забързаното ежедневие на Пам е на път да претърпи срив. Една сутрин през март Пам се приготвя да отлети на среща за събиране на средства. Докато си приготвя багажа, Пам е поразена от болезнени спазми в стомаха. Не се чувствах добре.
Имах болки в стомаха и то много силни. Никога не беше ми се случвало такова нещо. Пам се втурва към тоалетната, където установява, че има диария. Помислих си, че ще мине бързо и ще мога да се кача на самолета. След час състоянието на Пам се влошава. Не бяха само едно или две ходения до тоалетната. Това продължи почти през целия ден. Спомням си, че на края на деня се чувствах напълно обезводнена. Нищо не беше останало в тялото ми и започнах да се притеснявам, че може да е нещо по-сериозно. Може би бях хванала вирус. Когато Брус се прибира вечерта, Пам вече е изпуснала полета си. Това пътуване означаваше много за нея. За да го пропусне, значи е била много болна. Брус отвежда жена си в леглото и на следващата сутрин болките в стомаха са спрели. След няколко дни Пам отново е във форма и се упражнява у дома. Но след 30 минути активно ходене се появява нов, обезпокоителен симптом. Бях минала около 1 километър, когато се почувствах замаяна. Осъзнах, че зрението ми се замъглява. Периферното ми зрение се влоши и имаше някакви чертички, на където и да погледнех. Нямаше болка, само това усещане и страх, защото това не беше нещо нормално за мен. Каза, че се чувства замаяна и не й е добре. Реших, че се е преуморила или пък е прекалила с упражненията на пътеката. Като предпазна мярка, Пам си записва час при своя очен лекар за следващата сутрин. Направи ми основен преглед. Спомням си, че ми сложиха капки и използваха онази машина за проверяване на зрението. Върнаха се и ми казаха, че всичко е наред и че няма нищо зад ретината. Очният лекар на Пам не вижда реална причина за проблемите и със зрението, но предвид възрастта й, той смята, че тя може да страда от често срещано състояние след менопаузата, наречено очна мигрена. Когато губиш естроген, може да се появи главоболие. Симптомите на очна мигрена включват виждане на лъчове светлина, чертички, тъмни петна или звездички. Начинът ми на живот оказваше влияние. Лекарят знаеше с какво се занимавам и че съм много заета. Каза ми, че нищо няма да ми стане, ако си дам малко почивка за известно време. Лекарят предлага на Пам да намали стреса. Вслушвайки се в съвета му, Пам решава да си даде почивка. Исках да поспя, да си почина, да презаредя батериите си. След няколко дни Пам излиза на пазар с дъщерите си, когато е поразена от ужасно чувство. Стоях и разглеждах дрехите и усетих нещо, което не бях усещала преди. Виеше ми се свят толкова силно, че целият магазин се въртеше. Усетих сърцебиене. Не можех да направя нищо. Помислих си, че получавам сърдечен удар. Световъртежът и сърцебиенето са толкова силни, че Пам не може да стои на краката си. Стигнах до една пейка, обвих глава с ръце, затворих очи и започнах да се моля. Разтърсена от случилото се, Пам се опитва да го скрие от дъщерите си. Те излязоха, не знаеха какво се е случило. Казах им, че съм уморена, че ми е горещо, но съм добре. След 15 минути наистина ми мина. Сърцебиенето отминава, но Пам остава разтревожена. Нещо се случва. Чувствам се ужасно. На следващия ден тя си записва час при семейния лекар.
Знаех, че това не е стрес. Нещо вътре в мен ми казваше, че това е нещо наистина сериозно и че трябва да разберат какво е то. Лекарят назначава серия от кръвни тестове. Лекарят ми се обади и ми каза, че резултатите показват, че имам увеличение в броя на белите кръвни телца. Белите кръвни телца са важна част от имунната система и се борят срещу инфекциите. Увеличеният им брой може да е показател за сериозна инфекция. Бях много притеснен от факта, че може да става въпрос за сериозна инфекция. Личният лекар пренасочва Пам към доктор Уилям Боне, специалист по инфекциозни болести в университетската болница в Рочестър. Ясно беше, че броят на белите кръвни клетки е увеличен, но това не даваше ясен отговор, защото има много състояния, които са свързани с повишаване броя на тези клетки. Най-лошото би било да е някаква форма на рак. Когато чух думата рак, цялото ми тяло се разтрепери. Най-големият ми страх беше, че ще умра. Чудовищата в мен. Току-що лекарите са съобщили на 50-годишната Пам Бейкър, че може да има рак. Когато чух думата рак, цялото ми тяло се разтрепери. Най-големият ми страх беше, че ще умра. Твърдо решен да открие причината, лекарят на Пам, специалистът по инфекциозни болести доктор Боне, назначава серия от тестове, които се надява, че ще дадат отговор. Мисля, че ми взеха поне 5 или 6 пъти кръв този ден. Искахме да й поставят диагноза, за да знаем пред какво сме изправени и да предприемем нужното лечение. След 2 мъчителни седмици на очакване, Пам получава обаждане от доктор Боне. Доктор Боне ми се обади, за да ми каже, че е открил причината. Това, което е открил, е нещо, което никой не е предполагал. Кръвните тестове показаха, че има само едно нещо, което не е нормално, и то беше, че тя е развила антитела срещу паразит, наречен токсокара. Токсокарата е смъртоносен кръгъл червей, който се храни с човешка тъкан. Не можех да повярвам, че лекарят ми каза, че имам паразит. Беше ми трудно да си представя как едно толкова микроскопично същество ме изяжда. Когато яйцата на паразита токсокара влязат в човешките черва, от тях се излюпват ларви. Ларвите пробиват стената на червата и се разпространяват чрез кръвта към черния дроб, дробовете, очите и мозъка. Докато се бори с паразита, имунната система на тялото създава възпалителен процес в заразените тъкани. Ако паразитът достигне окото, възпалителният процес може да има сериозни последици. Човешкото тяло е задънена улица за паразита токсокара, защото той не може да се развие в зрял червей. Но като ларва, той се движи през тъканите, причинявайки сериозна вреда. Ако засегне ретината, това води до трайна слепота. Тъй като скорошните симптоми на Пам включват световъртеж и замъглено зрение, лекарите се опасяват, че паразитът може вече да е засегнал очите й. Паразитът може да причини слепота, като предизвика реакция в окото, която разрушава ретината. Това беше нещо, за което дори не можех да си помисля. Мисълта, че Пам може да ослепее на 50, беше прекалено ужасяваща за мен. Спомням си, че погледнах съпруга си и му казах, че това не може да се случи.
Доктор Боне моментално привиква Пам в кабинета си. Той реши, че е необходимо да ме погледне и специалист, офталмолог. Пам е изпратена на изследвания, които ще установят дали паразитът е в окото й. Междувременно, доктор Боне е изправен пред важен въпрос. Как Пам се е заразила с паразита токсокара? Токсокара е изключително издръжлив паразит. Това е домашен паразит, който води успешна битка с хората и техните домашни любимци. Токсокара се заражда като свободно яйце в почвата. Яйцата се поемат от бозайник, като куче. Те се превръщат в ларви в червата на кучето, пробиват стената на червата и се разпространяват в тялото му. Възрастните червеи снасят яйца в червата и излизат отново в околната среда чрез изпражненията. Кучетата и котките са най-застрашени от паразита токсокара. Те лесно могат да го прихванат от млякото на заразената майка или от околната среда. Доктор Боне пита Пам и семейството й как е възможно да се е заразила с паразита. Веднага се усъмнихме в кучето. Имаме прекрасен голден ретривър, с който прекарвам много време в разходки и чистене след него. Лекарят искаше да го изследваме за паразита. Семейството завежда кучето на изследване. След няколко дни резултатите пристигат. Кучето не е заразено. Лекарите казват на Пам, че може би никога няма да разбере как се е заразила. Всички предполагаха, че може, докато съм се хранила навън, някой, който е бил заразен с паразита и е пипал храната, да ми го е предал. Доктор Боне предписва на Пам силно антипаразитно лекарство, което се надява, че ще убие паразита. След няколко дни пристигат резултатите от теста и новините са положителни. След като получи резултатите, доктор Боне каза, че кръвната ми картина е нормална и че паразитът не е в окото ми. Видях светлина в края на тунела и почувствах голямо облегчение. Днес Пам е напълно излекувана, но битката из токсокара е променила живота й завинаги. Гледам като благословия на това, че си върнах живота и той не е същият, който водех преди да се разболея. Чувствам се нов, по-добър човек. Случаите на токсокара в Съединените щати са сравнително често срещани. Според изследванията, 14% от населението в Съединените щати е заразено. Паразитът токсокара се среща често в двора или в дома ви, но чрез добра хигиена е лесно да се избегне. Най-добрият начин да избегнете заразяването с токсокара е като обезпаразитявате домашните си любимци редовно и да поддържате добра лична хигиена, докато се грижите за животните. Някои паразити не са толкова често срещани, но да се предпазите от тях е много по-трудно, както една жена от Кентъки тепърва ще разбере. 2008 година. Бони Дънкън е 56-годишна майка на 5 деца. Живее в Стафордсвил, Кентъки. За Бони и съпругът и Джонатан животът се върти около тяхното голямо, сплотено семейство. С Джонатан имаме 5 деца и 5 внучета, с които сме много близки. Прекарваме много време с внуците си, с децата си. За нас семейството е всичко. Животът на Бони и Джонатан е на път да се сблъска със света на паразитните инфекции. Един ден през ноември Бони се приготвя за семейна сбирка. Бях приготвила крем за закуска предната вечер и го разбърквах в кухнята. Неочаквано тя получава застрашителен пристъп. Разкашлях се доста лошо.
Беше остра и дълбока кашлица. Попитах я дали е добре, защото преди време имаше проблеми с астмата. Бони веднага посяга към лекарството си за облегчение. Дишането ми беше много затруднено в този момент. Стана ми страшно. Лекарствата не помагат. Тогава се обърнах към съпруга си и децата и им казах, че някой трябва да ме заведе на лекар. Лекарят назначава рентген на гръдния кош, за да разбере защо дишането на Бони е затруднено. След няколко часа резултатите са готови. Казаха, че има пневмония. Успокоих се. Помислих си, че ще ми дадат лекарства и ще се оправя след няколко дни. Като допълнение към антибиотиците предписват на Бони силна доза стероиди, за да отворят дихателните им пътища. Казаха ми да си взимам лекарството, както е предписано. Реших, че ако направя всичко, което ми казват, ще се оправя. Стероидите помагат и скоро Бони може да диша отново. Но все още не се чувства съвсем нормално. Вече не кашлях, но ми се гадеше. На следващия ден на Бони вече толкова и се повдига, че тя напълно спира да се храни. Съпругът и децата ми казваха, че трябва да се храня, но аз не можех. Просто не можех. Бони и Джонатан решават, че гаденето е страничен ефект от лекарството против пневмония. Но след няколко дни тя продължава да не се храни и Джонатан започва да се тревожи. Бяхме много притеснени, че тя не поема достатъчно храна, която да я поддържа здрава. Джонатан умолява Бони да хапне и когато тя се съгласява, резултатът е ужасяващ. Тя получава мъчителни мускулни спазми и започва да повръща. Когато сложих храна в устата си, веднага я повръщах. Стомахът ме болеше от мускулните спазми. Бони продължава да повръща през целия ден и Джонатан е безпомощен. Тя не задържаше никаква храна в тялото си. След като нищо не е останало в стомаха й, спазмите се влошават. Повръщах някаква зелена течност. Стигнах до там, че не можех да си повдигна главата сама. Тъй като състоянието й се влошава с всяка минута, Бони започва да си мисли най-лошото. Един глас отвътре ми повтаряше, че трябва да отида в болница. Никога не съм се чувствала толкова зле през живота си. Мислех, че ще умра. Чудовищата в мен. 56-годишната Бони Дънкън има ужасяващи болки в стомаха. Тя не може да задържа храна в тялото си и не се е хранила нормално от няколко дни. Никога не съм се чувствала толкова зле през живота си. Мислех, че ще умра. Обезумял, съпругът на Бони Джонатан я откарва в болницата. Карах с превишена скорост. Притеснявах се, че ще изгуби съзнание и затова исках да я откарам в болницата колкото се може по-бързо. В болницата Бони е приета от гастроентеролога доктор Бахрам Форозенде. Когато лекарят дойде, той натисна стомаха ми и болката беше много силна. Доктор Форозенде веднага потвърждава опасенията на Бони. Останах с впечатлението, че тя има някакво запушване на червата или може би рак. Доктор Форозенде вкарва ендоскоп в храносмилателния тракт на Бони. Това, което вижда, му дава сериозни причини за притеснение. Когато направих ендоскопията, открих, че стомахът е много възпален.
Доктор Форозенде взема малка проба от възпалената тъкан и я изпраща за изследване в лабораторията. След няколко часа резултатите пристигат. Бони е заразена от един от най-опасните паразити на планетата. Доктора каза на съпруга ми, че имам стронгилоиден паразит. Никога не съм си представила, че ще имам паразит в себе си. Стронгилоидите са малки кръгли червеи, дълги само 2 мм и широки 2 пъти, колкото върха на кърфица. Те могат да спят в гостоприемника в продължение на години, но когато станат активни, те могат да унищожат тялото. Стронгилоидът е хитър убиец. Ако не бъде открит, той може да причини хиперинфекция. Червеите на стронгилоидът се размножават бързо в стомаха на гостоприемника. Ларвите пробиват червата и се хранят от тъканта на тялото. Докато червеите продължават да се хранят, имунната система на тялото реагира, причинявайки остро възпаление на стомаха. Това предизвиква кървава диария и силни болки. Ако не бъде открит, паразитът може да причини толкова много увреждания, че гостоприемникът може да умре. Бяхме много изненадани, защото никой не се беше замислял за нещо такова преди. Бяхме шокирани, че такъв малък паразит може да увреди до такава степен моето тяло. Червеите стронгилоиди обикновено се потискат от имунната система, но когато тя е увредена, те стават по-активни и започват да унищожават тялото отвътре. Доктор Форозенде разглежда предишните заболявания на Бони и забелязва, че е приела стероиди за проблемите с дишането преди няколко седмици. След лечението на астмата, стероидите понякога могат да застрашат имунната система и инфекцията да се задълбочи. Доктор Форозенде трябва да действа бързо. Той влива в тялото на Бони силен антипаразитик. Доктора каза на семейството ми, че след няколко дни лекарството ще убие паразитите в мен. Докато Бони се възстановява, лекарите са поставени пред обезпокоителен въпрос. Как този паразит е попаднал в тялото на Бони? Стронгилоидът започва жизнения си цикъл като червей в почвата. Когато някое куче стъпи върху паразита, червеят влиза в лапата му. Той се размножава в стомаха на кучето и когато яйцата преминат в неговите изпражнения, жизненият цикъл продължава. Стронгилоидът има страхотен номер, за да влезе в човека. Той седи и чака в почвата. Той е привлечен от химикал, наречен уроканова киселина, който се появява естествено по кожата, а също и по стъпалата. Когато човек стъпи върху този паразит, той се хваща, пробива си път през кожата и влиза в кръвта. Въпреки че повечето инфекции с стронгилоиди са извън Съединените американски щати, тук също са известни няколко случая. Това, което прави стронгилоидът толкова устойчив, е неговата способност да живее в различна среда. Вирее добре в тропически райони, но също и в умерени, като Съединените щати и региона на Апалачите. Това прави този паразит толкова опасен враг в дома ви. След като Бони е прекарала целия си живот в региона на Апалачите в Съединените щати, лекарите смятат, че тя може да е прихванала паразита в градината си. Доктор Форозенде смята, че Бони се е заразила с паразита чрез почвата, докато е работила в градината или е ходила боса. След време става ясно, че червеите са нанесли много повече щети, отколкото лекарите са смятали. Изведнъж Бони получава вътрешен кръвоизлив и започва да кашля кръв. Беше като във филм на ужасите. Имаше кръв по стените и леглото. Лекарите и сестрите ме наобиколиха.
Много се оплашихме. Лекарите решиха, че веднага трябва да се направи операция. Докато лекарите оперират Бони, семейството й може само да чака. Лекарите бяха откровени с нас и ни казаха, че не трябва да напускаме болницата. След няколко часа лекарите излизат от операционната. Те са изрязали голяма част от тънкото черво на Бони, за да спрат кръвоизлива. Но паразитът е причинил толкова много щети, че може да е прекалено късно. Сложиха ме в интензивното и казаха на семейството ми, че следващите 24 до 48 часа ще са критични. Лекарите не очакваха, че ще преживее първата нощ. Всички бяхме много уплашени и притеснени за живота й. Бони остава в критично състояние през следващите 2 седмици. Накрая тя започва да се подобрява. Изписана е от болницата и е изпратена на рехабилитация. Паразитът е причинил такава вреда на тялото на Бони, че тя трябва да си припомни основни моторни умения. Не беше способна да се задържи на краката си. Имаше нужда от помощ, за да може да стои изправена. Не можеше дори да ходи. След тези проблеми беше много слаба и имаше нужда от някой, който да я държи за ръка, докато върви. Надявахме се, че ще може отново да води нормален живот след това. Беше толкова слаба и неподвижна толкова дълго време, че беше в борба дори да я преместим от леглото на инвалидната количка. Всички знаехме, че ще трябва да извърви много път, докато се върне до нормалното си състояние. По-късно ми казаха колко сериозно е било и че съм могла да умра. Дълго време не можах да го осъзная, но един ден разбрах колко близо съм била до смъртта. След няколко седмици състоянието на Бони започва да се подобрява и тя се връща от дома при Джонатан и децата си. Днес животът на Бони отново е нормален. Но битката из паразита стронгилоид е променила ежедневието й. Никога вече няма да работя в градината без ръкавици. Тя не позволява на децата да ходят боси по тревата. Моята история показва, че всеки, който работи в мръсотия или ходи бос по земята, може да се зарази с паразит. Всеки, който работи с почвата, може да се зарази. За да избегнете досега с този паразит, ако живеете или посещавате райони, известни като убежища на този паразит, трябва да не ходите боси върху земята и винаги да си миете ръцете след работа или игра на открито. Много паразити живеят в страни от третия свят или тропически райони, където хигиената е слаба и възможностите за заразяване са големи. Но други паразити се справят добре и в развити страни, точно в задния ви двор. Тези врагове в дома ви се развиват около вас и чакат възможността да ви заразят.